Здравейте и добре дошли в новият ми седмичен влог, който не знам дали ще види бял свят. Изглеждам потресаващо, знам. Чакайте да се оправя малко, да се направим, че нищо не сте видяли от моите антенки. Днес е 31 ще кажа декември, не, октомври. И е почивен ден за учениците, но ние сме станали в ранни зори, тъй като Калоян ходи на уроци по математика и трябваше да го заведа днес. Така че от рано сме станали. Прибрахме се от урок, сега ще решаваме задачи, защото смятам утре да участвам в едно състезание по математика. И това е големия план за деня. Готвене, чистене и учене. Дали ще има какво да ви покажа тази седмица, не знам. Не съм в най-прекрасния си вид и най-страхотното настроение, но пък по-миналата, преди 2 седмици, направихме маранкет във Варна и тогава много обичам маранкетите, защото успявам да ви видя на живо и да си поговорим. И имаше хора, които за пореден път ми казват, че има смисъл това, което правя, защото се старая винаги в какво ти да снимам, да имам нещо полезно за някого от вас. И когато чуя нещо такова, ми става много, много мило. Така че се надявам и в този влог да има нещо полезно за вас, ако не пък поне да е развлекателно. Айде, чао за сега! Не знам защо, но вечер чувствата са много по-силни. Може би защото всичко притихва и се замисляш за някакви неща. Толкова ми липсва котето ми. Не спирам да мисля за нея. Минаха 2 седмици, откакто я няма. Утре стават 2 седмици. И аз плача всеки ден за нея. Просто тя беше много важен член на нашето семейство. Не знам, ще мине ли някога, кога ще мине. Не знам. Добро утро, вече е 2 ноември и аз осъзнавам, че не съм ви снимала кой знае какво през последните 2 дни. Започнах влога с това, че първо не знам дали ще види бял свят, защото наистина съм в някаква дупка в момента. Преминавам пред някакъв период, който ми е малко по-труден и просто имам нужда от време на саме. И не знам защо тръгна да правя този влог. Просто ми се искаше да се опитам да изляза от тази дупка час по-скоро, обаче не знам дали ще се случи тази седмица. Много е трудно. Ще мине. Вчера не можах да ви снимам, защото ми беше неудобно. Бяхме на състезание по математика с Калоян. Той е 2-ри клас в момента и съм го записала на уроци по математика и го пробваме на състезания. Не се случва кой знае какво, ако трябва да съм честна. Може би математиката не е точното нещо за него. Още опипваме. Виждам го, че има потенциал. Виждам го, че като решаваме задачи заедно, нещата се получават, но когато е сам, е малко по-разсеян и прави грешки, които са ядосват ме. Но смятам, че ние като родители трябва да насочваме децата си, за да видим потенциала, който имат те, и ако има, да го развиваме. Трябва да се пробват различни неща и за мен е много важно. Много обичам да казвам, че мозъка трябва да се движи.
защото в момента, ето точно в този момент съм му позволила да гледам малко телевизия, преди да излезнем. И за мен това е периода, в който неговия мозък плесенясва. Аз съм много против телефони и всякакви телевизии, игри безконтролно да се дават. И той е доста ограничен от към тези неща. Така сме решили ние за нашето дете. Не означава, че съдя някого или опреквам. Това си е личен избор. И ми е важно да се движи този мозък. Важно ми е като родител да направя каквото мога по силите си, за да му дам тласък, да му дам стимул, да му дам основа, върху която той да надгражда в последствие. И така нататък. Днес е неделя и ние се оправяме да тръгваме към Одрин. Решихме да си направим една разходка днес. Аз съм ви споменала много пъти, че ние ходим няколко пъти в годината в Одрин. Сменяме си гардеробите според сезона. Калян расте страшно бързо и постоянно сменяме дрехи и обувки. Скоро ходихме, накупихме му каквото трябва за есенно-зимния сезон. Ох, че ме се боля ръката. Решил съм да си купя нова камера, между другото, защото много ме боля ръката с този телефон. Той снима хубаво, звук хубав, картина хубава, обаче много ми тежи. Съм си харесала едно DG Pocket Osmo, не знам си какво си. Но може би по-натам. Отиваме в Одрин. Нямаме нужда от кой знае какво. Може би едно-две неща бихме си взели. Аз към козметика бих си взела едно-две неща. И си се прибираме. Днес просто ще си направим тази разходка. Без това не знам какво да правим. Утре е почивен ден, понеделник. Децата са в някаква ваканция есенна. И ще учим с Калуян. Има да пише домашни и искам да се упражнявам в математика. Може и малко по-български да се упражним, но там виждам, че нещата вървят добре при това ПФ. Така че това е. Отиваме в Одрин. Не знам какво да ви снимам всъщност. Такова нещо интересно ще ви снимам, но като цяло цените в Одрин отдавна изравниха българските. Ние ходим просто защото има по-голямо разнообразие на дрехи. Не толкова заради цените. И това е. До скоро! Винаги, когато идваме до Одрин, ходим точно на две места. Аутлета Марги и Мол Ераст. Обаче забравих да ви снимам, когато бяхме в Марги, защото бях шокирана от високите цени. Чакайте малко. Трябваше да одобря едно яки. Бях шокирана от високите цени, които видях там. Не знам какво се случва в Турция, обаче цените са супер, супер високи. Колки къде нещо? Те са супер скъпи. Кой? Цените. Дрехите са скъпи? Да. Да. Ей така, обикаляме мола, най-вероятно ще няма да си купим. Какво ще ви покажа? После се прибираме, че вече се изморихме. Супер! И тези разговори са непрекъснати във всякакви посоки. Ох, прибрахме се. Този път много ме изморява. Видяхте какви опашки имаше на границата, защото е неделя. В делничен ден, като ходим, изобщо не е така, но нямаше как в делничен ден. Общо взето това ходене беше безсмислено, защото, както казах преди малко за вас, като снимах в мола, цените толкова са ги дигнали, че даже не можах да повярвам. Нищо не съм си купила като дреха, разбирате, нито обувки си взех, нито дреха си взех, нищо не си взех, само малко. Сега ще ви покажа набързо какво си взех, но като цяло цените са страшно високи, просто не мога да повярвам. Преди винаги имал какво да си взема и цената е била окей, сега ужас. Давам ви пример, едно яки, което си взех наскоро от нашия мол, струваше 100 лева, 120.
Нещо такова. На 90% същото изглеждащо яке. Сега го видях в Одрин за 200 лева. Почти двойна разлика. Смисъл 200 лева, хора, осъзнайте се. Набързо ви покажа. Всъщност, преди години, когато лирата беше паднала много, няма да забравя как тогава, това беше най-хубавия период. Тогава не гледах даже цени кое колко струва и се прибирахме с толкова много багаж, че нямаше къде да го съберем в колата. Едва сме го събирали и се прибираме и целият хол в огромни турби с покупки. Беше рай. А сега се прибирам с неща за Калуян и мъжа ми. 2-3 общо взето. И малко козметика. И това е. Майка ми имаше рожден ден на 1 ноември и като част от подаръка и взех една чашка нарочно такава, защото е с коте. Тя обожава котки като мен. И чашката ми се стори супер подходяща за нея. От Waikiki винаги си взимаме клечки. Ароматизиращи стаята. Това са 3 нови аромати, които ние не сме пробвали, но там като ги помирисахме, ни харесаха, особено пък това с gingerbread куки. Ухаше много приятно, ще си го сложа през декември. Какво взех на Калуян? Като цяло, както ви казах, ние бяхме напазарували вече за този сезон, не есенно-зимния, но пък 1-2 блузки ми се искаше да му взема така малко по-тънки, за да има сега за това време, което е много странно в момента, преходното октомври, ноември, вече декември е по-хладно. Та му взех една такава блузка на Майнкрафт, която не е дебела въобще и цената е, мислех, че е по-малко, 550 лири, горе-долу това е 20 лева. 20 лева? Да. Честно казвам, мислех, че е малко по-малко, но съм се объркала с... Това са на мъжа ми, да ви показвам на мъжа ми блузата. Объркала съм се с тази, която е 400 лири, която е подобна на тази, която ви показах, просто е в друг цвят. Той се не се вижда от тази светлина, но по-такъв петролен, може би, цвят. И една бежова блузка, която пак е 400 лири. Много ми хареса. Такава бродерия. Много харесвам такива бродери. Много искам и за мен да направя подобни. Но е в процес все още на мислене. И едно панталонче. Супер неангажиращо спортно панталонче, което е супер за училище, защото не го стяга. То също е 400 лири. Това са 16 лева към момента. И това е за мен, няма нищо. И от Gratis, предполагам, знаете, че това са магазини тип DM, Lily, други едни такива магазини. Си взех едно олио за кожичките. Свършва ми парфюмът за коса. Много приятно уха е точно този. Тампони за почистване на грим, клечки за уши, дамски принадлежности. Тези лентички за нос са страшно ефективни, махат много черни точки. Един молив за вежди, макар че аз сега си взех на L'Oreal ли беше, Maybelline ли беше, не знам, ще ви изложа, но този на Пастел, да, Пастел е марката, също много ми харесва. Основа за грим ползвам тази от много време. Маска за очи и устни. Скоро мисля да пробвам, даже още утре може би. Една маска с колаген. И много ми се искаше да си взема кремче за чантата на малък travel size размер. И видях, че има някакви намалени. Без това ми беше се така, какво ще си взема. Към давай взимам. Рових. Нямаше любимия ми аромат на плод. Любимия ми плод всъщност. Един от любимите ми е ананасът, как съм споменавала, и нямаше, обаче отивам на касата и точно преди да платя, виждам, че до касата има една купа с кремове, разрових и си намерих крем с ананас за ръцете и съм супер щастлива. Хора, това е, но поне се разходихме, хапнахме в Марги аутлета. Има там едно място, където много харесвам да сядаме да хапваме. Хапнахме
И сега да оправя големите багажи и просто да седна да си почина. Не, че много съм ходила, обаче това не, този път много изморява. И така. От сигурно нищо няма да се случи. Трябва да оправя на Коки багажа, тъй като аз отивам в София за няколко дни, а той ще остане тук с баба си и смятам да му направя хеми нея да улесня, хеми на мен да ми е по-спокойно. Ще му направя дрехите като комплекти за всеки един ден, какво да обличам, какво ще й дам, какво да слага в кутията му за обяд във всеки ден. И с това ще се занимавам утре. Няма какво друго. Айде, чао! Бай-бай! С кащата. С кащата. Песен на злия вятър. Каква песен? На злия вятър. Есен препускат дневно облаците си. Нов ден. Естествено, когато реших да снимам тия стърчащи работи. Целият свят реши да минава. Мене адски много ме срам да снимам минават хора. Така че набързо ви казвам, че отивам към София, но преди това отивам на маникюр. Айде, чао! Искам за малко да съм малко по-сериозна и да поговоря с вас за нещо, защото имам нужда от съвет. Изговорила съм го с най-близките ми приятелки. Те ми даваха съвети, ме насочиха. Не ми казаха според тях какво се случва, но ми се иска да си споделя и тук. Може би някой друг ще ми каже нещо по-различно или ще ме насочи към това какво да правя. Преминавам през труден период. Случват ми се гадни неща. Нали? Това е живота, не може всичко да е хубаво. Загубата на котката ми много ме събори. Може би е смешно за някой, но за мен тя беше нещо изключително важно, като душичка, като същество и така. Това нещо ме разтърси из основи. Освен това, има и други неща, които са прекалено лични, за да ги споделя, но просто ми се натрупа повечко негативизъм в живота ми. Опитвам се да мисля позитивно, положително, опитвам се, но, как да ви кажа, нямам желание. Нямам желание за нищо. Това, което ми се случва от седмици ежедневно е да ми се плаче страшно много и си плача. Имам тази възможност в къщи, но не смятам, че е нормално толкова много да ми се плаче и постоянно почти да ми се плаче. Не ми се излиза, не ми се среща с хора, насилвам се да го правя. Другото, което ми се случва е да избухвам от нищото и да започвам да крещя в къщи по детето, по мъжа ми. Това не е въобще нормално. И такива сериозни амплитуди в настроенията не са нормални. Обикновено това е сигнал за липса на витамини. Знам, витамин B, витамин B12, витамин D, аз съм ги изследвала. Не съм в недостиг, но съм планирала да си купя витамини и да пия, за да може да поддържам и малко по-високи нива, защото моите нива не са прекалено ниски, но пък не са и високи. Имам нужда от такива витамини. Това, което ми е недостиг в момента е желязото, тъй като съм с желязодефицитна анемия. Говорила съм ви в други видеа за това и ми предстои другата седмица да си влея желязо пак. Може от това да е, не знам. Идва някой, чакайте. Някакво момче мина, знаете, че ми е супер неудобно да ме гледа някой докато снимам. Тази пъпка е ужасна. Ще си пътувам с нея. Другото, което ми се случва е както си седя, да започва да ме свива корема, сякаш нещо много ще се случи. Абсолютно безпричинно. Просто така си стоя и ме наляга много голяма тъга, почва много да ми се плаче, после пък изведнъж, пак минава някой. После изведнъж ми става едно притеснено, че нещо лошо се случи и някакви такива страшно странни състояния. В същото време нямам никакво желание за нищо.
за нищо, хора. На сила правя някакви неща, на сила се усмихвам, на сила излизам от вкъщи и то само когато се налага, не ми се излиза. Нищо не ми се прави. Чувствам се ужасно. Аз знам, че много хора преминават през различни етапи. Може би трябва да излизам повече, колкото и да не ми се излиза. Може би трябва да съм заета повече, за да не мисля неща, които мисля. Но ми е тегаво. Трудно. Дори не знам какво искам от вас. Може би някакъв съвет какво да правя. Не знам дали ще го послушам този съвет, като се познавам. Ама просто ми се говореше с някой така. Макар, че това не е говорен, това е монолог. И все пак ми се искаш да го направя. Но много ми е неудобно, като минава някой. Както и да е. Спирам. Беше за малко това. В следващия кадър ще съм усмихната отново. Отивам да си видя моята мама. Супер много ме липсва. Може и това да ми повлияе положително. Ох, още някой идва и да оставям. Ви стига толкова. Чао! Много стига в тази София, бе! Отивам да търся на майка ми подарък за рождения ден. Дано да намеря нещо, което да ми хареса. В Дамол с нея седнах в едно заведение, което аз много харесвам. Не знам дали сте сядали тук, но горе ще ви го препоръчвам. Ribs Brothers. След малко ще ни дойде яденето и ще ви покажа какво ще ядем. Всичко е много, много, много вкусно, а пъпката ми става все по-голяма, голяма и голяма. Съм джентълмен в това отношение и искам да я спася по някакъв начин. Не, че ми е нужно. Вълната продължава и с Captain Hollywood Project. Успяхте да поръчате и джамен спон с леко. Ох, не ви снимам, защото моите приятелки не искат да се снимат, обаче е толкова хубаво да видиш хора, които не си виждал толкова отдавна. Бях на обяд с две съученички, беше много яко. Липсва ми София. Щом като ти не искаш да кажеш, ние ще покажем. Добре. Снимам. Добро утро. Топ съм. Але ужас, майко мило. Трябва да се поправя малко, защото работата не е добре. Преди малко се събудих и осъзнах, че този влог е много скучен наистина, защото нищо не се случва. Обаче, когато на човек му е хубаво, забравя да снима, което смятам, че е нормално. Ох, простете вида ми. Просто наистина сега се събуждам и се оглеждах, той пък взе, че снима, а пък аз се бях подготвила, както виждате, с микрофона. След малко да снимам, когато се поправя, ама така е било писано, в крайна сметка. Това съм аз. Какво да се крия? Сутрин всички сме подути рошави. Това е положението. Какво ми предстои за днес? Даже не знам кой ден е, май четвъртък. Днес ще се видя. Чакайте, че ми сърби ръката. Ох, лявата беше на париадано. Ама надали. Днес, надявам се, стискайте палци, ми предстои да се видя с едно мрънче, момиче, което е известно в нашата фейсбук група. Няма да ви кажа коя е, надявам се да ми позволи да я снимам и да ви покажа с кого съм на обяд. Но още сутрин и все още съм си спила кафето и тук до мене ме чака. Така че ви оставям, изпивам си кафето, оправям се, защото няма начин да излезна така от хотела. Абсурд. И отивам в Дамол. Аз и моята приятелка отвърт направо. Отивам да се видя с нея. Къде сте? Дами и господа, представя ви Панар Кезин. Вече съм в хотела.
Прибрах се от един много приятен обяд. Видяхте с кого бях. Момичетата от групата знаят кой е това. Един много известен кадър на нашата малка общност. Да видя къде да ви оставя, защото ми тежи телефона. И се включвам само да ви кажа, че мисля, че живеем в един доста самотен свят. Някак си хората много сме се затворили и не общуваме чак толкова с други хора. Това го казвам от лични наблюдения, от това, което аз наблюдавам и за себе си. И ако не е тази група да ме запознава с нови хора, не знам аз къде да ги срещна тия нови хора, че и да се отпусна така да си говоря. А когато се срещна с някого от групата, как да ви кажа, първо някакси не ми е удобно така. Този човек автоматично ми е приятел, защото е част от тази общност, която членуваме всички. И второ, групата ме е срещала през годините с толкова много стойностни човечета и жени, майки, че винаги ще съм благодарна. Групата ми е взела много, но аз се старая да мисля за това какво ми дава тази група. Тя ми дава приятелство, което не е малко. Пак казвам, според мен в днешно време е важно. Важно е да виждаш, че има себеподобни, с които може да ти е хубаво, може да си кажеш нещо весело, нещо тъжно, да си споделиш. Много е хубаво. Сега ще си почина малко, ще се поправя пак и отивам до вечера с друга приятелка от групата. Много, много, много близка моя приятелка. Да вечеряме. До после. Много студена тази София момичета. В Асеновград сме, сменяме гумите и продължаваме. Дано да стане бързо обаче. Казаха ми да стоя в колата, докато го правят, обаче ми е много странно как ме дигат във въздуха. Сега и да искам вече не мога да сляза. Във въздуха съм. Значи аз утре ще работя, защото в понеделник то ще ме на главата. Сега ще бъде Калоян на преглед за изкривяване на гръбначния стълб. В пъти по-топло е в Бургас, колкото в София. Просто вау! Този влог може да е много скучен, но аз винаги, ако сте забелязали, се старая да има поне едно нещо във влога, което да ви е полезно. Сега ще ви дам информация, която смятам, че е важна. То по-скоро не е информация, а е напомняне. Нещо, което много обичам да правя и да ви подсещам, че профилактиката е много важна. Видяхте, че заведохме Калоян, видях, че има безплатни прегледи на гръбначния стълб. Бягай от тук. Да. Има безплатни прегледи на гръбначния стълб за деца от 7 до, мисля, че 14 години. Човек. И за това го заведохме там. Съответно направиха му преглед хората и казаха, че трябва да отидем на ортопед, за да му направят рентген на гръбчето, защото забелязват едно... Как да кажа, от едната страна му е малко по-различно на гръбначния стълб, от другата нещо като... То не е подутина, не знам как да го кажа. Така че това ни предстои сега, да запише час за ортопед и да му се направи снимка на гръбчето. Дадоха ни упражнения, които да правим, за да не е изгърбен, за да не го болят крака и така нататък, и така нататък. Много е важно. Важно е да се преглеждаме. Важно е винаги ще ви казвам, че едно нещо хванато на време има огромен шанс да бъде оправено. Когато отлагаш и задълбаваш, проблема става все по-сериозен и оправянето му става все по-трудно, а понякога става и невъзможно. Затова, моля ви,
това е вашето почукване, да направите прегледи на вас и семейството ви. Говоря за всякакви прегледи, не само за това, просто ние в момента това сме направили, но редовно пускаме кръв, урина, ходим на кардиолог и така нататък. Така че моля ви, грижете се за здравето си. Да, Коки? Завършвам и без това дългия седмичен изгоден влог. Все пак се радвам, че нещо полезно ви казах и ви подсетих за нещо важно. И преди да завърша, само искам да ви покажа. Поръчах си във Facebook ми излезе някаква много боли главата, някаква спонсорирана реклама на, как да кажа, Кълъв за книга. Аз обичам да чета, знаете. И сега съм започнала една книга, не знам дали снимах да ви я покажа, която е свързана с регресиите. Тема, която ми е много любима, която се казва Всичко си знаеш да знаеш, на Петър Петров. И си поръчах такъв кълъв за книга, който страшно много ми хареса. Малко ми забавиха доставката, което леко ме фрустрира, но важното е, че кълъфа вече е тук. Това е фирмата, от която си поръчах. И кълъфът е с котки. Любимото ми животно. Котенце. Изглежда добре. Аз имам подобен от миналата година от размяната на подаръци. Едно мрънче ми подари кълъв за книга, само че е с Хари Потър. Аз исках с котенца и е на 90% същия, само че този тук ми изглежда по-дебел, което е супер. Това е много удобно, тъй като си сложите книгата тук и това го ползвам за разделител и знам така къде съм стигнала. Но нещо, което е разлика с този кълъв, който имам, подарък от мрънчето, е, че другият ми кълъв, тук има копче и така се затваря самата книга вътре и е много удобно, докато тук нямаме такова нещо, което за мен е минус, но малък минус. Като цяло изглежда добре този кълъв. Събота е и аз имам да свърша 1 милион неща вкъщи. Бяхме в Lidl, пазарували сме за седмицата. Кога стана всичко толкова скъпо, няма да ви казвам колко 100 лева оставихме. Направо не мога да повярвам какво случва с цените. Отивам да оправям покупките и да ядем, след което трябва да уча с Калян, да се упражнявам по математика и по английски и по други предмети, да чистя, да пера. Всичко, което правите и вие, мили мои мрънчета, ежедневно вкъщи. Това правя и аз, така че ви оставям дано. Поне малко ви е било интересно. Благодаря ви на тези, които имахте търпение да изгледате този влог. С любов и уважение към всяка една от вас. Значи всички възможни сърца. Мама Брън.